А, така. Виждаш ли мамене пи? Да. То голем, не знаеш. Мамо, дай кипчак. Това гаранция е по-голем и от оня. Има ли страна пребра? Тук ще бъде, да. Тук на чисто. Мали, това е голем чара. Тате, това гаранция 12 кила. Тук ли ще бъде? Там ще бъде. Само са... О, това май сом, бе. Ние за какво сме се надържали? Сега ще ти кажа. Не можа да разберам, а май че я сом това. Това сом да е, а не неговата майма. Той е друга така. Сомичи я лега на дума. Снимаш ли, Чечо? Да. А? И мамо съм снимал малко. Сома дръпа така. Соме, дева, неговата мама, де. Снимай към водата, тати, спома. Аз ти не трябвам, нали? Еми, май не. Беге, столки, чак, той ще доде тук. Снимай, тати, и към водата, сома там, дето е жилка. Но това се вади, бе, видиш. Това е големо. Лайм. Снимай, тати, ма гледай къде снимаш. Виждаш ли там сома, дето мръда? Да. Горе-долу. Виждаш ли го сома? Да. Какво напафа нещо, нали? Да. Снимай там сега. Там съм. Виждаш ли го? Да. Иди по-близко сега до сома снимай. Ела сега, мамо, ти да фанеш пръчката. Аз да мога... Ти снимай, тати, там сома. Само съм. Само сома снимай, да. Дръж си го. И няма да пускаш. Тати ми толкова смет, нали е за соми? Ехо, Нали е за соми? за сомия пиле. Ми това е доброто. Ето го. Не ти ли прави кева, че фаща соми? Тати, Ей, не ти ли прави кефа, че фаща соми също? да бе. Ето, драги зрители, и на сом, и на глискалве сом. И то добър. Оха. Няма. Гледай камерата къде си, да фане всичко. Тати, май ще едем доста. А? Викам, че май ще едем доста. Ай, спирай, пиле. Видеото.